колкото и да бях скептичен, това наистина е така. Честно казано, доктор Хазем работеше като машина. Аз направо се очудих. Ефектът е огромен. Казвам се Евгений Хинков, на 69 години съм. Преди 2 години, малко по-малко, година и половина започна така по-голям проблем да се показва. Всъщност долната челюст отдавна правеше проблеми. Имах частична протеза, която обаче, за съжаление, се опираше на 2 зъба, които също бяха изградени върху щифтове, така че при всички случаи, колкото и здраво да беше, на месец, 2, 3 трябваше да хода да залепват наново тези опорните зъби, което в началото беше сравнително добре, но после започна, така да се каже, да ми омръзва да хода и затова започнах да се оглеждам. Наистина тук допринесе и съпругата, която започна да роби по интернет и да търси информация за възможното развитие, възможното отстраняване на проблема. Така стигнахме до извода, че може би е най-добре да се направи имплант на цялата долна челюст. След като се запознах с начина, всъщност в 3 клиники ходих на предварителен оглед, но да ви кажа, клиниката на доктор Хазем ме хвана някакси с атмосферата си. Съвсем различно беше и отношението на хората към мен и начина на действие, усмивките и самото спокойствие, което се налагаше в клиниката на доктор Хазем, поради което жребият беше хвърлен и някъде преди година и малко по-малко от половина се подложих на тази операция, въпреки всичките предварителни данни, че всъщност не трябва да се плаша, не боли, не бързо минава. Оказа се обаче, че колкото и да бях скептичен, това наистина е така. Самата операция беше не повече от 1 час, като, честно казано, доктор Хазем работеше като машина. Аз направо се очудих, без никакво суетене, с много добра организация и в рамките на този час той извади останалите корени, които имах на долната челюст. Мисля, че бяха 6. Вече не мога да използвам точните термини, тъй като не съм стоматолог, но така да се каже, инсталира съответните импланти и дори взе мярка. Това беше първия ден в рамките на час и нещо. С взимането на мярката, с всичко, след което по време на самата операция, поради самата опойка, не се чувстваше абсолютно никаква болка. След това ми беше предложено да седна пред операционната. Турбички с лед ми дадоха, за да намаляване на болката. Предписаха ми, и не само ми предписаха, ами ми дадоха съответните лекарства, като ми казаха как, на какви интервали трябва да ги пия, за да се намали риска от инфекция, да се намали болката и след около не повече от час вече бях готов, в смисъл съпругата беше с мен, за да кара евентуално да ме връща, но всъщност аз си карах на връщане, т.е. не чувствах вече никакво нито замайване, нито болка, нито нещо такова, което да ми пречи да се ориентирам в обстановката. Това беше. На другия ден дойдох само за, може би в рамките на 5 минути се направи една проба на протезата. На третия ден
в рамките на пак на 10 на 15 минути щракнаха зъбите всъщност, не знам точно как се казват, но щракнаха зъбите върху имплантите и бях готов, като естествено ми дадоха препоръки съвсем твърди неща в рамките на 6 месеца да избягвам и да си мия зъбите с мека четка. И сега мога спокойно да кажа, че нито имаше нещо страшно, нито болеше кой знае колко много. В смисъл, всичко беше в рамките на нормалното и на допустимото, но пък ефектът е огромен. Сега мога да си дъвча спокойно, без никакъв проблем. Няма страх, че ще ми падне моста или ще се разклати нещо и ще трябва да ходя пак на зъболекар за такова. Просто самочувствието някакси се подобрява доста. Така че бих препоръчал, който се притеснява, който се страхува, да проучи. Наистина, така изведнъж няма как да стане, но да проучи все пак, да дойде да види. Тишината, спокойствието е много важно нещо. Самата клиника е устроена така, че ти вдъхва някакво спокойствие, което всъщност ме грабна мене. Обикновено се говори за съотношение качество-цена. Аз бих казал, че към това съотношение трябва да се прибави и отношението на специалистите, на хората, които извършиха тия операции, защото това е най-важното нещо.